Иначе започваме с една филмова надпревара за студенти, която организира Ню Бояна и стартира на 23 август. Каква е целта, какъв е регламента за участие? Сега ще научим от нашата приятна, усмихната и лъчезарна гостенка в студиото Гергана Ангелова. Здравейте и добре дошла! Здравейте! Ами, да ви кажа малко повече за... Какъв е този конкурс студентски? Че чак и в Ню Бояна, който снима... Аз вече съм част от Ню Бояна за втора година. Аз самата все още съм незавършил студент, предстои ми да се дипломирам. Учите механотехника някаква, нали? Уча кино и телевизия. Разбира се. В случая обаче сте координатор на проекта, за който ще разкажете в студиото. Каква е целта, каква е идеята му и всъщност какъв е начинът, по който студентите да участват? Идеята на конкурса е ние да дадем възможност на студентите да натрупат практически умения за това как се прави филм. От началото, от предподготовката до финалния продукт. През цялата продукция, с самото бюджетиране, с наемна техника, заснемането и след това постпродукцията. Чакайте малко сега, да научим студентите. Студенти учат студенти или други хора също ги учат? В смисъл, вие черпите опит от Ню Бояна, защото казвате, че там работите и го предавате на други ваши... Аз самата просто организирам цялото нещо. Иначе има екип от професионалисти, които ще се занимават с студентите. Към всеки екип, тъй като ние ще имаме 4 екипа, които ще снимат заедно, ще има ментор. Този ментор е оператор, който също е млад човек, но е имал шанса да натрупа опит в сферата на киното. Тоест ние разполагаме с 4 ментора за всеки отбор, които ще могат да предават своите знания и опит в сферата. Чакайте сега, за какви отбори става въпрос? Разкажете малко повече за кандидатстването и регламента на конкурса. До 8 август успяха да кандидатстват над 80 студента. Имахме 2 типа кандидатури. Едните бяха на цели екипи: режисьор, монтажист, оператор, сценограф, въобще всякакви длъжности, които съществуват в една продукция. Или индивидуални кандидатури, които са за студенти, които не са успяли да съберат своя екип или да се включат в такъв, които ние евентуално ще вместим в вече създадените екипи. Тези индивидуални кандидати. Добре, а актьори можеха ли да кандидатстват? Ето сега, това е интересен момент. Ние в момента събираме кандидатури за актьори, които да помагат на студентите в тази нелека задача, която ще им поставим. Ще ги помолим актьорите, които може би са студенти, които може би са наскоро завършили студенти, които може би са професионални актьори и имат желание да се включат в този проект, да изпратят на нашия имейл students@newboyana.com, да изпратят своя снимка, там резюме, каквото се праща във всяка кастинг агенция, за да можем ние да разполагаме с техните... Актьорите, които решат да кандидатстват, в какъв холивудски сюжет ще се забъркат? Сюжета на филма за сега няма да обявим точно, защото го пазим в тайна за самите студенти, които ще го снимат. Те ще изберат сами в какъв жанр да се случи този сценарий, дали да е комедия, дали да е драма, дали да е екшън. Те ще разберат от кой филм е бил сценария, който ще им предоставим накрая, когато вече са представили своя филм. Значи, да обобщим, в случай, че на някой не е станало ясно, всички студенти, които са кандидатствали до момента, както и актьорите, които предстои да кандидатстват в бъдеще, ще получат от Ню Бояна един сценарий, който е на холивудска продукция, която към момента вече е била реализирана, и те ще трябва да го презаснемат, да го направят отново през тяхната гледна точка. Точно така. Например, взимат Терминатор 2. Например. И го правят на сапунена драма, така да. Сапунена драма, наречем. Да, на сапунена опера. Каква е целта на всичко това, освен предоставяне на опит на студентите? Целта е... Всъщност това е основната цел. Да предоставим практически... не само практически, то е един цялостен опит, който те да...
Така, момент. Значи, нашата цел е ние да обучаваме хора, които в последствие да се присъединят към екипа на Ню Бояна, за да можем да имаме повече обучени специалисти в България и съответно нашата държава да е по-привлекателна за чуждестранните инвеститори, тъй като ние освен студиото трябва да разполагаме и с обучени кадри. Добре, вие се обучавате в Нов български университет. Там не е ли достатъчно образованието? Достатъчно не бих казала, че образованието в какъвто и да университет, каквато и да е специалност. Специално в изкуството, това са умения, които се придобиват с времето, с повечето работа и е много ценно, когато студентите имат допир до професионалистите в сферата. Да, ето това дава този конкурс, такъв шанс. Като казваш конкурс, все пак го има и състезателния елемент. И от 4-те екипа ще бъде избран един. Да, първо... който е победител. И каква е наградата? Първо от всички кандидатстващи, които са, вече споменах, над 80 мисля, ще бъдат избрани тези 4 екипа на база на предишните си изяви в сферата на киното. След което те ще заснемат своите продукции и жури ще определи победителя в надпреварата. Наградата ще е интересна. Обсъждахме какво е най-ценното за един студент. И установихме, че всички учим, за да можем в един момент да си намерим работа. И ние решихме да предоставим на победителя, на целия екип, възможността да работи в студиото по даден проект. Не случайно, между другото, ви попитах, освен обмяната на опит между студенти и професионалисти, каква е целта на проекта, защото тъкмо това очаквах да кажете, че вратите на едно професионално филмово студио ще бъдат отворени от тук нататък за тях, така че да имат повече възможности за работа. Ще би било интересно, между другото, да видим някои от тези филмчета, които бъдат реализирани от студентите тук в предаването, така че ще очакваме да ни ги изпратите. Между другото, това няма да им е много лесно. Гардероб, реквизит, техника, кой ще подсигури всичко това? Всичко се подсигурява от Ню Бояна. Добре, ако вие трябва да участвате в този конкурс, на кой филм бихте направили ремейк? Едно от условията на конкурса е, че ние предоставяме сценария, по който ще работят студентите. Той ще е еднакъв за всички екипи, за да имаме ние база за сравнение на крайния продукт. Да, това го разбрахме. Аз ви питам вас лично. Добър въпрос. Може би бих работила по някой френски стар филм. Добре, много ви благодарим. Успех на всички студенти, които ще се включат в този конкурс на Ню